Аз си взимам къстъм зенторното и време да ги цепиме сега. Ще го разбият, еми така се почва. И аз съм бил така. Никой не е почнал от началото да мачка. То докато си събере... Героя, знаеш ли на кой ми прилича? На кой? Е, познай ли? Чакай, не мога да ти намеря. Е, после ще те видя. Бампъра колко е на 17 на колко? What the fuck? Човек, какво е това, бе? Леле! Как се свири, бе? Съсе! Леле, боже, аз падам! Ебати началото, ебати фейл, ебати чудото! Браво. Не мога да се обърна. Не мога да се обърна! Е, майна! Човек, казвам на 15, на 14, добре. Ти си нуб, аз съм на 6. Да. Аз хващам буст и пак не ги настигам, смятай. Късът те, брат. И аз бях така. С буст не мога ли ги настигна, бе? Мечтай си да ги настигнеш тогава. Леле, маля, ако премина от другата страна. Добре, бе. Десето място, напредвам в класацията. Ти на кой си? Леле, ти си пред мене, бе! А как се управлява колата във въздуха, бе? Не пада. Хора, той по принцип за първ път играе GTA на конзор, така че не се смейте много. Те, това долу ли, бе? О, аз съм вече на 8-ма позиция. Аз съм на 4-та. Hello! Is it me? Уу! Аз съм да, на 3-та. Да, аз съм на 12-та. На 13-та, ужас. На 3-та, на 2-ра, аз съм на 2-ра, вече съм на 1-ва и... Добре, само че нещо става с графиката на GTA, не знам какви... настройки си правил. А, да, знам, нещо бъгва, не знам. Трябва да видим как да го правя това. Нещо реже, и аз това го забелязах, ама не знам. Как се прави това нещо? Нямам никаква идея, трябва да прочета. Е, не знам, ти се правиш това. Кво от тук, как се... Не, колата! На коя позиция си? Добре, човек, с това някак си кубирано, бе, все едно Майнкрафт гледам. Да, бе, трябва да го правим. Пълна боза е това. Чата ми заби, съжалявам, че не мога да чета. Пак нещо, знаете, в момента ви казах, че интернета направо е пред умирачка. Пак хубаво, че изобщо виждате, че стримвам. Ти и Златко Панчев. Изрод! Човек, това трябва да го правим. Тук съм! Чуваш ли, бе? Да, бе, да. Брате, бе. Бием го! Да, бе, да, на коя позиция? Първа коя! Да, това е едно Майнкрафт игра. Злати, това на мен наше какво ми е, бе? Кубирано човек. Е, на минимум злати почти настройките. Но ти бъгва стрима. Знам, че бъгва, защото дропва кадри. Ама това не е от това, бе, човек. От какво? Еми и това нещо, не знам, то си върви перфектно, нямам никакъв. От време на време лагва, защото намали си качество с бутона за качество. Защо пиши, че играеш Fallout 4, бе, вас? Да, точно Fallout. Това е брутално грозно, бе. Ти от ли си? А това не си ти, това е някой друг неудачник. Лоу, райче! Да, бе, да. Какво си добавил ти тука, бе? Верно ли, бе? Да. Ужас. О, тоя клип не знам дали ще го кача, то направо е брутално грозно. Е, какво, бе? Така ще го таковаш? Това си е някакъв бъг, бе, човек. Това не е от... А, такова изрезва квадратчета, нали? Да, на квадратчета. Знаеш ли какво е? Вас се стрима нещо бъгнат. Не е бъгнат. Е, оти зацепва. Нама ли ти качеството, защото Илян, нали, в момента е с това. С кое? Аз едва му стримам в момента, интернето ми чумре всеки момент, може би. Това нещо става, бе, има някакъв проблем, кажа. Знаеш ли какво ти е? Това ти е отново поддържане на компа. Не си го чистил, знаеш ли от кога? Процесорът ти в момента ще гръмне. Пишеше, че... Аз този компютър никога не съм го чистил, това беше стария ти компютър. Еми, ей, затова в момента така ти прави, защото процесорът ще гръмне. Е, не знам ти, че си го чистиш. О! Така е, това е според мен е ужас. Най-добре. Как се респамва, бе? Казвай ми веднага. F! Казваш ми веднага. Аз не виждам какво правя! Добре, качих се. На коя позиция си? Аз ли? Илян. На първа.
Чакай, 11-та. Девет. Това е много тъпо направено. Бама пък къмите Suicide. Ай, това най-тъпът ни игра, бе, ти отнеси. Диро Ди! Thank you for the host, man! За 91 вилера, хайп! Дидак, thank you, my friend! Кво? Как не го хвар... Мале, ти как направи го райда, бе, с first person? Еми, only first person. Да, с това не мога да направя никога. And finish line, bitches! Включен е контакта, така че има бая шибане. Има майк към 10 човека и започваме Зенторно Пауър. Let's do it! Дай му! Така. Една обиколка е, така че... Е, брат! Ебаваш ли се? Мерси, че ме шибна. Не ме шибайте, добре. Тук не е нужда да минавам. Вие си минавайте, ако искате. Добре, някой мина много успешно. И first play за сега. Леко пак го пропуснах, за жалост. Съжалявам! Следващата ще се опитам да я хвана. Та просто бях твърде засилен и нямаше как. Ето, тая я хващам. Не, защо точно тази трябваше да хващам, бе? Колко? Оле боже, можете доста. Добре. Давай, Зенторно. Не мога да чета чата сега, за жалост, защото състезание е. Леле боже, леле... Брат! Защо? Леле, само да те настигна с тази количка, деци. Кво ти им чувство, че някаква много бавна? Брат, сериозно ще се кажем. Качи се там! Качи се, смай! О май гад, той май се качи наистина там! Ооо, sad face! Sad face! Рампа! Тука вече диска няма как да изпусна. Уау! Щупени ми прозореца. Още мъничко остана. Някъде тук трябва финиш... Ох, добре. Взех факания чекпоинт. Финиш! Лайн! Бичес!